Здравейте! Аз съм Пламен, горд собственик на VIPwatches. Днес ще ви покажа нещо много яко. G-Shock, който не се крие. Този часовник казва "гледай ме" и го прави с класа. Запознайте се с Casio GM700G-9. Златист, лъскав часовник с G-Shock сърце. Размерът е внушителен, 58 по 53 мм и дебелина от 18,6 мм. Но тежи само 111 грама. Да, сериозно метално усещане, но без тежест. Удароустойчив и водоустойчив до 20 бара. Спокойно можете да плувате както в солена, така и в сладка вода. Метален безел с IP златно покритие, лъскав и внушителен вид. Shock Resist, Triple G Resist структура, разработена от Casio. Екологична кришка и корпус, основно от биоматериали. Приблизителен живот на батерията от 5 години. Таймер за обратно броене, хронометър, световно време. LED супер илюминатор. Натискаш бутона за осветление и циферблатът буквално избухва в бяло сияние. С Afterglow до 3 секунди. Защото дори и в мрак, времето трябва да се вижда с класа.